Знаете ли, че САЩ не само печатат пари, но и управляват целия свят чрез долара? Всичко започва през 1944 г. с Бретънвудското споразумение. Всички световни валути трябва да бъдат вързани към долара, а долара да бъде вързан към злато. Тоест, всеки долар може да бъде обменен за злато. Но през 1971 г. президентът Никсън спира златния стандарт и долара вече не е обезщетен със злато. Тук идва гениалния ход на щатите – петродолара. Те сключват тайно споразумение с Саудитска Арабия, като Саудитска Арабия се задължава да продава петрол само в долари, в замяна щатите ще ги защитават. Това значи, че щатите могат да печатат долари без спирачка, защото всички страни по света ги искат, за да купят петрол от Саудитска Арабия. В днешно време, с основаването на БРИКС, долара е застрашен като световна валута. Как мислите, ще продължи ли долара своята доминация или страните от БРИКС ще наделят?